Тек Покриви България – качествени покривни услуги за цялата страна. Когато настане време за покрива, независимо дали става въпрос за нов покрив или ремонт на стар с пренареждане на керемиди, бригадата на Тек Покриви е в готовност да ви помогне. Не отлагайте ремонта на покрива, а ни потърсете на посочения номер. Качественото се изгражда от хора, обичащи това, което правят и влагат труд и професионализъм във всяка ситуация. Може да откриете повече информация за нас и нашите услуги в нашия уебсайт. Очакваме ви!